YouTube, аз съм Зум. Тук с мен е Seeker и снимаме в един сървър, който намерихме някаква готина игра, дето си избираш какъв да си. Има сикари. Има мейджове, танкове, арчери и различни други. Аз избрах да съм мейдж, той е танк. И сега ще... И ще ходим сега някъде тук наоколо. За. Не може. 2 минути ant 49 секунди PvP таймер. Има 2 минути. Еми, това беше, според мен това е. Това трябва да е... Това е минигеймс, да, ама... Еми... То би трябва като напише по-желание да ти спане на пейнтбал, обаче... Тия са ми сложи... Какво да се забавя? Fuck you, bitches. Не знам, човек, аз тук не знам баш какво се прави. Както видите, сървър е добре направен, има хубави постройки. И така. Сигурно че няма никой. Намерих чест. Ела да дойде, да. Той има. Не може, давай, дръж го. Чакай, той има 1 минута. Има 1 секунд. Чакай бе, 1 секунда, вече трябва да е. Не може. To the B, to the P, 1 second. Еми, секундата мина. Чакай, мисля, че... като ударят те, имам 1 минута и 39 секунди. А като ударят него, не знам, защо имам 1 секунда. Ти ли така? Да бе, при теб имам 1 минута вече. 59. 59 секунди, ела се бием. Ела ще го бия. Той е 59 секунди. Не ти. 51, 50, 50, 40, 47. Чакай, бием, я ще вия. Ама не мърдай да е. И някакъв друга. Гоблит. Не може нещо. Фърлих пойзън! Отрових се и себе си. Аз съм мейдж. Виж го! Давай! И той трябва да има. Не, той не е като мен, само танковете имат такова. Защо не взето и само ти? Дръж го, то се звъдица. Ще умре, щом бяга. Дръж го, 11 секунди ми показва нещо. Тук е. Пресечни го. Да си спит мършата. Дръж го то. Блейсман пак е тука. Али аз го файрах. Али гледай какво го направи, бра. Махни се. Внимавай, че аз файр. И шарпнес. Уби го. Значи имам шарпнес 3, knockback 2 и far spec 2. Това намерим само оня. Къде? Ида, бой. Ела ми тука бе, аз съм мейджи бе, къде тръгна? Бързо идвай, стани мейдж ти. Или къв иска, стани като него по-добре. Че има някаква отвара за спид и той е... Оли, то му шартнес, брат. Али, мама ти. Али, убима. Сега ще дойда аз. Сега ще му покажа. Тук е спауна и ходите тук наляво надясно, т.е. наляво, идвате, влизате в портала и сте там.
Какъв стана? Фаркит. Е такъв. О, я. Какъв съм? Да. Шарпнес тройка, брат. Сега го щупих. Щупи го, бе. Хе-хе-хе. Къде? Виж го. Fireblade. Как... Да. Браво. Какво да направя? То си има Fire Aspect и Sharpness. На сърцето ми убягам. Уби ме. Как така, човек? Да не си както я? Сигурно. Не знам, с какво ще да е. Така. Чакай, какъв стана? Такъв не ме кефи. Такъв не ме кефи. Да стана ли стрелец? Арчер. Ето аз съм Арчер. Как не мога да убия, човек? Аз съм Арчер. Той е добър тос. Или е служен? Хората с хакове. Какво да ги правиш? Вече имам 1 кил и 3 деята, брат. Про. Сега ще къса се част. Няма стане, брат. Сега го обикалям и ще... Уби го. Не. Не съм. Той е с хак, да. С хак е. Сега аз се включа, и ще го... Уби го. Да, ми дай 15 коинт. С моите пошенки го убих. Аз имам... ми изписа, човек, че... Аз го убих, имам 2 кила и 3 умирания. И го убих. Добре, че станах зомби, брат. То пак е тама. Давай, да. Аре, давай. Гръб съм му. Давай. Аре, уби го. Чай пак да стана зомби. Уби ли го? Давай, аз пак съм зомби. Къде е зомбито? Не съм зомби. Почина да бяга. Where is зомби? С лопата съм, не искам съм вампир. Аре, готово, зомби съм. Идвам. Къде си? Не знам, вие сте. Не ви виждам. Под вода? Къде е това, бе? А ти ако имаш Fire Aspect под водата, нищо му не правиш. Взимаш му, дай ми, че с Fire Aspect повече. Аз не ви виждам. Значи аз тук обикалям крайбрежието и не виждам нищо. Уби ли те? Как няма да убия? Аре сам, стига. Фокато те е убил. Голяма работа. Той ме убиха 4 пъти пък. Ти колко кила имаш? Не знам. Виж отстрани пише. Сами дава само... То ми дава заедно, аз не знам кой сме бил. Четеш? Kills and defeat. Да. Към 5 има. Аз имам 2-4. Демек 2... намерих го. Просто идвай, намерих го. Отляво, като те спална отляво. Намери го. Аре, бързо. Аз съм вътре. С какъв играе, бе? Не знам, с такова. Давай, бързо. Айде, давай, бързо. Аз го фащам от гръб, аре. Това ти ли си? Аз съм. Защото без да исках, аре, уби го. Братле, аре, уби го, де. Какво половин час се муташ? Има мини ендър често. Какъв е това са? Какъв трябва? С въдицата и спида. Къде си? Къде се млатите?
На моста? Идвам. Добре, айде като влез да вземем да спираме тъй, че само губя. Нищо, аз съм 2-5. Ай, то няма хора, той само аз и ти и той. Елай ти да го намериме, че го няма. Намерих го. Сега ще му кажа какво е това. Спи двойка. Сега ще ти кажа аз. Точно не мога да удара. Я мри, бе. Убий го! Убий го! Ти кой си? Виждам те. Това съм аз. Аз не помня къв съм. Чай, сега ще видим. Къв съм. О, чакай, той е тука. Млати. Убий го. Аз ли го убих ли ти? Сега ще кажа кой го убил. Защото аз трябва да имам 3 кила. А ако имам 4, значи аз съм го убил. Не, имам 3, ти си го убил. Аре, иде пак. Ще го фана с водичката. Виж ме. Не мога го сваля. Къде си? Ела, иде. Его е. Фана ма с водицата. Има спид като с. Да. Нагъна ма смече ма нагъна. Help me! Аре, помогни, бе! Идвам, бе! Какво идваш? Хайде сега да го смацкаме. Аре, аз съм там. Убили са? Не, той бяга от другата страна, аз бягам от другата и се гони. Аз ще го хвана. Его е, опитва се да се качи. Ето го! Видя го? Скачай! Къде? Али, не можах го перна. И аз нямам думи, защото не можах го перна. Оли... Давай, братле, че съм на 3 сърца. Ела, съберем да... Чакай, да умра за честа. Дадена ми от Бога да умра. Да. Сега ще пробвам с някаква ножица. Айде, последен път, дами и господа. Ще се пробваме да убием на Сагуро. Така, да. Аз няма съм с ножица, ще бъда вампир. Аре, две, пък с какво го бия? Като с нищо... той не мога ме вижда, бе. Аз съм вампир. Той ме вижда! И той ме уби. Не, или аз съм му взел. Какво е, момиче? Така. Това е много интересно. Как? Аз ще го бия с лопатата за последен път. Добре, дай... Да, с лопата, брат, аз нямам броня. Добре, и хора, това беше от нас. Ела, бе, къде си? Там, дето... Пред портала? Да. Аре, влизам. И така, хора. Сега ще завършим клипа тук. И хора, това бяхме ние. Чай мана тия букуци. Това бяхме ние. Аз съм Зум. Тук с мене Сикърчо. И дано да ви е харесал този клип. Ще се върна с още една поредица. И довиждане.